Разкажи ми ти как се озоваваш в Америка. Какво става и ти хрумва? Знаеш, ще ти кажа. Имах един такъв кризисен момент. Играех в младежкия театър на Заплата. Играех в народния Дон Кихот на това, Сашо Морфов, да. Което беше. Ти не си бил роден. Не, бе, ти на колко не си бил? Ти мина 21, 22, там някъде в този период. Да. Играех в Сълза и смях на хонора. Снимах филми с New Image, горе играех терорист, нали? Кой да убием? Башар. Кой е? Трета минута, да. Хоп, убиваме го. Так. Имах и собствено телевизионно предаване. Всъщност аз бях абсолютно букнат от сутрин до вечер. Майко. И филмът ти кажа, добре сега, и аз какво ще се превърна в един 55 годишен застаряващ актьор, който това ще прави цял живот. Иска да опитам нещо друго. Да. И като ти вече играеш в народния театър, играеш три театъра, снимаш филми, имаш си телевизионно предаване, смисъл, какво повече може да се случи, нали, от България. Да. И ще опитаме сега какво на толкова. И също така реших да тръгна. Но кризисният момент беше, играех детско представление, което се казва Чими Чими Чами Джоми. За жабок в Варел. Аз играех Варела. Аз играех, да. Играех жабока във Варела. Да. И също те играят нещо. Ти си бил главна роля. Да, да. Обаче аз не се показвам до финала, само говоря като глас отвътре. И те всичките, какво е това чими чими, казва, кога че жаба, която е в това Варел. И всъщност помня, че се появих на едно представление. Първо в едно училище, като се появих, ме целиха с ориз. Исках сега, дали точно така искам да ми се развива актьорската професия. Но в едно друго представление се появих и там аз съм с някаква маска така, малко такива, малко като извънземен с такива. Да. И се появявам и отпърви се чува, тоя пашо е грозен. Исках, май трябва да опитам нещо друго. Викаш стрес. Еми не, сега, представих си го как ще играят детски представления и някакви деца ще ми кричат, съм грозен. Някакси, не, ужасно. Не чувстваш се ниш човек. И си казах, сега трябва да замина за щатите. И така заминах за щатите. А как, как си избра място? Как имам Леля. Това, имам Леля там, която е сестра на баща ми, която живее в Оклахома. Са, истината, че тук са подробности, искаш, не знам дали ти е интересно изобщо това. Интересно, значи, е, защото аз не бих заминал никога. Да. Мъжът на Леля ми, той е, в смисъл, те, нали, в Дубай са живяли заедно с баща ми и с майка ми. Да. Но той е много... той е бил представител на British Airways и Сабина, не знам дали знаеш тая. Също заместник директор на Мери Линч банката в Дубай. Добре. Той го учи баща ми на комар. Всъщност той е играл на борсата жестоко и прави някакъв удар за онези години, примерно 80-та година, прави 3-4 милиона долара, хваща жена си и за 24 часа се изнасят от Дубай и заминават за щатите. Кацат в Хавай и искат политически асайлъм, че са политически емигранти. Но си носят 4 милиона. Нали? Не е като. И всъщност купуват два ресторанта, започва им там дело да им тече за документи. Мене братошет ми го разказа, като се видяхме в Оклахома след много години. И всъщност даже са били до там за депортация. Нали? Не им дават документи, не искат да им дадат документи, накрая им дават документите. И всъщност тя ми прати покана, но за той след това проиграва всичко. Да. Проиграва и двата ресторанта. Нали, къде отишли там? Откъде дошли там отишли? Да. И всъщност тя се влюбва в един младеж в Хавай, който е дошъл, защото пък искали да го женят за някаква в Оклахома. Да. И той избягал с приятел в Хавай и се запознава с Хинда. Хинда ли се казваше? Това беше. Аз вече почвам с кофе. Кой това, Лерти? Не, бе, не, братовчетка ми. Е, добре. Да, бе, Хинда, точно така. И те се загаджват и тя се премести в Хавай. От Хавай се места в Оклахома всички с нея заради жената, защото те се женят. Да, те в Хавай даже имат някакви такива рестрикции. Ако той се не ожени, затова те ги гонят от острова, там е, там не знам, страшно. Аз в Хавай си разбих носа. Не знам това. Как си разбих? Еми, отида да плъвам Butterfly. Да. И гледам някакви девойки. Саша, и ще пречетвам. Първи скок. Мич Бюкянан. И директно в един коралов риф. Не, сериозно. Виж ми носа какъв е поялник тук. Виж го? Това е преди счупването. Виж ли тази дупка тук? Да. Тук и тук, това влезе навътре и си справи идеално. Значи колко зле трябва да изгледаш, че да се шигнеш скала и да изгледаш по-добре след това. И беше много яко. Ти си направил услуга. И беше много приятно. Аз само по поле на хората видях, излизам от водата и всички...
такива реакции, нали? Колко е красиш вече. Кръв, аз само си викам, са си ебах майката на личицето. Мама му да има цял живот характерен актер, са ще бъде. Да. Не знам какво се е случило, нали? Да, ти не мога да си видя. Обаче вече те гледам, стоя с една кредитна карта, пълно пред огледалото, пълно прав нос. Викаме, паси как се спрах на сън. Разбираш ли? Ма буквално. И тук това парченце ми се движеше напред-назад. Т.е. той да. Е нали, поялник, който цял живот съм се подиграл да. С носа. Нали, не да плуваш по гръб, ще ми се чакула. Е, такива работи, тебе да осъди сте носи. Не всички смешки. И знаеш, станах лиричен актьор. Да. До тогава бях само комедиен. Да. И той, аз винаги играех такъв някакво там комедия. И сега започнах с такъв такъв. Малко любовен. Ти баш ти какво прави на Хавайта? Да. Оправих носа. Оправих си носа. От първа операция. Не съм знаел, че всъщност виж как живота ме срещна след това с жена, която също иска да си оправи носа. Където ми заведи до Хавайта. Та, казах и аз. Кажи, кака, брус, искаш ли веднага ще те бутна веднъж един бътърфлай, че оправим всичко за винаги. Добре, чакай, ние друго говорихме. Ние говорихме за как ти се озвал в Оклахома и какво си отишъл да правиш. Не, аз отидох в Оклахома. Аз отидох, тя ми прати само покана. Да. Като турист и заминах всъщност тогава с бившата ми жена, с Карла сестра ми, заминахме и кацахме в Лос-Анджелес. Викам, бах ти грозното място, тук трябва да се тръгнем веднага. Верно. Много хуче мога да кажа, бах ти грозно. Много беше много грозно, много гадно. И всъщност тогава отидахме на някакъв хотел. Тогава ми се обади Митко Маринов. Аз се обадих на Митко Маринов. Да, бе. Митото, душицата, обиха Мите така и така, ние сме тук в Лос-Анджелес. Той, айде идвайте при мен в Сан-Диего. Да. И всъщност Карло остана в Лос-Анджелес при наша приятелка Свилена. Тя беше една от асистентките на Невада, не водихме заедно в телевизията. Тя се загаджи за един немец там, отиде да снима една реклама, която Калина трябваше да снима, но взеха, но ние бяхме на морето и тя каза, дай, пратиме Свилена. Пратихме Свилена, тя загаджи се за режисьор и замина. И се ожениха, роди три, тя ме 7 деца роди вече. Не знам какво да. Ма от различни мъже си ги режда. Имаше и сурогатна майка, беше на брата на мъжа си. Брата на мъжа си, който е гей, с друг човек, искаха си има дете и тя ми износи бебе и на тях. Браво. Тоест тя имаше две деца от Андреас, след това роди трето за брата на Андреас. И след това още две или три деца в София. Винаги съм се чудил. Много е яка, много е луда, много е приятна. Прибра се в Луковит, примерно. Да. Да живее с Никола, който е готин пич. Мисля, да. Койхам при тяхате, аз от коне, такива работи. Бил го живеят, децата супер яки, свежи и весели. Така започваме и живяхме там 10 дена при Митко в неговата как се казва? Неква квартира. Да, квартирка. Да. После... Ние бяхме с по $1000 заминали всички такива. Мисъл, ние сме на по 24-5 години. Колко да е? Няма кредитни карти, виж. Значи помня, толкова съм се впечатлял на думата кредитна карта, защото тогава нямаше. И аз помня, че си изрях от едно списание, залепих на една картичка, така да ми излиза от профила, съм че имам виза. Сега имам виза или мастеркард, нали? Колко жалка нация сме били. И тогава. И тогава. И тогава, да. Като отворя портфейла, тук да има... Да, много гадно. И ти не мога рентеш ни кола, нищо не мога да правиш. Аз си купих Pontiac за $220. Цак, един Pontiac. От моя приятел Канели Андреева намери един пич, много сладък гей, който заминаваше за Сан-Франциско. И такъв $400. Аз отивам и викам, дай отворим капак. А, то жилото скъсва, не мога отворим капак. И той, $300. Аз викам, добре, дай да запалим. Аз спукам, той, $200. И Нери ми вика, стига, бе! Не, карай! 220 ще ти дам, ще трябва да купи резервна гума. Нямаше резервна гума и така си купих Pontiac, който го карах 2 години близо, или година и половина примерно, след което го продавах за 100 лева на Бобъра, който го продаде в Мексико. Е, такова беше. И добре, в крайна сметка ти там отиваш, за да се прожива. Ох, много е дълга историята. Да, добре, резюмето. Шорт стори лонг. Да, бяхме в Сан-Диего години, Калина работеше в телевизия, после преместихме в LA, и после ние се разделихме, аз се прибрах в София и така, дай са нататък. Е, как ти разказа 20 години от живота си, аз виж колко хубаво разказвам. Не, ме ми интересно там в Холивуд като си бе. Еми да, смисъл, то увлекателно, смисъл, наистина ще бъде 4 часа и половина. Не ми интересно, какво е, брат, ти си актьор? Какво време, не само е толкова в топло, вие какво пуснахте печката ли тук? Не, не сме, или аз някой си пусна климатика на хладно. Може си махна това, климатика на хладно. Половорче, той. Сачи, извинявай, това е. О, друго си. Ето, колко по-приятно си. Друго си, така. Така ще знаете, като ако го монтирате случайно. Той беше преди това става, не ако са с половър. До снимо. Да, ще имате скок там. Да не ме пуснеш половър пак след това. Мен това ми е интересно наистина, защото ти си актьор и виждаш Холивуд, брат. Аз приемам това като да ме закараш мене да видя грамите. И затова ми е любопитно ти как си реагирал. Грамите са по-тъпи от Холивуд. Да, така е. Знаеш. И са по-подкупни. Не, сигурно. Не, Холивуд беше приятно. В смисъл, станах американски гражданин, хода да си виждам децата. Смисъл, едното е в Нью-Йорк, другото е в Лос-Анджелес пред Калина.
И така. На... Ама ти кажеш, аз се прибирам, бе. Аз какво търса тук повече? Заминавам си и отивам си в България. Не, бе, то стана малко по-различно там. Ами, в смисъл, аз се влюбих в България и почва се развалят нещата, да, и така нататък. Плюс, че истината е, че на нея и вървеше в телевизията. Мене ме взимаха само за такъв арабин, дето да... Да го убил. Аз започнах да ходя на... Аз всъщност на 20-я ден снимах филм. Всички казаха, ти сега цял живот ще ми еш чини. Да, защото си избегал. Разкажи тази история, това е много интересна история. Значи, стоя и продавам алкохол и цигари. В El Cortez Building, още сме в Сан Диего. El Cortez Building е една стара сграда. Може да проверите и да пуснете, ще настръхнат всички. Така. Най-старата сграда в Сан Диего. El Cortez Building Сан Диего. И веднага ще излезе Cortez. И ще покажа магазина, в който съм работил. С З ли е? El Cortez. Да, с З. С З. И продавам отпред. Да. И в този момент идват да снимат репортаж за тази сграда, защото те са реновирали тя от 1785 година. Еква много стара, да. И аз излизам продавач, нали? Викам, много хубав бета-кам имате. И пичаме, поглежда с някакъв... А, ето я. Цак. El Cortez Сан Диего. И... Браво, Дули, във върховна форма. И тук долу, това е централният вход, тук от задната страна имаше магазинче за алкохол и цигари. Нали смисъл? Да. Сега не мога да го видите тук, но това е сградата. Да си го представим. И си представите, я снимат тази сграда и така нататък. Да. И аз започвам да говоря, той вика, сега се очудва, нали, какъв този арабин продава алкохол и цигари, защото там лика сторици държат от Арабия. Задължително, нали? Той вика, разбира от камери. Вика, ти откъде си? И аз викам, аз съм работил в телевизия много години. Така, така ли? Той мисля, че му казва в Марокко или в Египет. Аз викам, България. Така, България, да. И започваме да си говорим с него. И той вика, какво искаш да правиш? Аз викам, искам да ставам актьор, тук аз не искам да занимавам с телевизия. Да. Но Калин иска да занимава с телевизия. И той казва, що не ми донесеш нейното резюме, а ти се обади на Кати Макърди. И дава телефон. Аз донесох нейното резюме, те се обадиха след две седмици, викнаха на интервю, взеха на работа и тя почна като продъкшен асистент на да работи. След това стана райтер, започна пише новини, след това... година и половина беше екзекутив продуцент и имаше 60 човека подчинени. Защото тя знае всичко за телевизия, тя работи в нова телевизия години. Обаче, моята история с Кати Макърди е много смешна. И? Аз обаждам филмовата комисия, има една филмова комисия. Даже може Кати Макърди още да е шефка. Значи това е преди 20 години, но тя е така. Усещах, че като Ленин, няма да мръдна. Като Ленин. И аз звъна на тази Кати и викам, здравейте, Кати Макърди търся. Кой търси? Викам, казвам се Башар Ахал. Няма я. И ми затварят. И аз викам, странно. Звъна пак. Добър ден, Кати Макърди. Викат, кой търси? Башар Ахал. Няма я. Това е така през половин час, един час. Стига. На следващия ден звъна. Добър ден. Кати Макърди, кой търси? Башар Ахал, ми в момента не може да ви. И така му отбиват. Башар Ахал, името не отваря врати. Добре. Да. На следващия ден чакаме така да мине ден и половина, да ме забравят. Бази се. Добър ден. Поп Хоскин се казвам. Ще снимам филм в Сан Диего. Бих искал да се видя с шефката на филмовата комисия, Кати Макърди. Да, момент, сега ще ви включа. Аре, бе! Хало! Yes. Hey, здравейте, Башар Ахал, се казвам. Може да се видиме с вас, ама моля ви, вика, как така, нали? Казахте, че някакъв така. Викам, не съм този излъг, защото викам 3 дена, не искате да се чуете с мен. Може да се видим само за 15 минути? Не мога да се видим с вас. Аз ми, как не? И си казвам, сега, тази жена трябва да я видя на всяка цена. Да, той така ми казва човек, аз като хвана една линия, да, гона. Да. И аз казвам, може да се видя с... Така не може. Викам, вижте сега, аз съм актьор от България, нали, снимал съм към 20 на филма, така и така, но искам, нали, да се развим. Намерете си агент. Викам, това го знаете всички. Викам, дайте нещо по-продуктивно. Викам, ще ви отнема 15 минути. Ще бъда даже кратък. Говоря бързо, 10 минути. И тя казва, добре, хайде, лате в офиса. 45 минути си говорихме, влюби се в мене, жената, много ви хареса. Да. Говорихме си за италианско кино, френско кино. Аз съм компетент, така, знам тия неща. Тръгвам с колата. В този момент ми звъни Калина, вика, обадиха ли ти се? Викам, не, от някакъв филм ти се обадиха, обади се на този номер. Звъна на някакъв номер. Здравейте, да. Викам, Башар Ахал се казвам, търсили сте ме. Ами, имате много солидна препоръка от Кати Макърди. Правим един кастинг за филм. Искате ли да дойдете? Аз казвам, да, отивам на кастинг. Не мога да намериш. Не, брат, той каза, че. Не, трябва да напишеш филм комишън. Трябва да напишеш филм комишън Сан Диего. Става сложно. Няма да намериш. Както и аз даже няма помня как изглежда, да, но и помня името. И добре, а тя веднага направи препоръка. Тя веднага, защото някой филм се снима в Сан Диего, тя ми дава разрешителните. Да. И аз отивам на кастинг. Жената, която играеше сестрата на Уитни Хюстън в Бодигард, правеше кастинга. Да, добре. Мисля, ако си лял Бодигард, там Уитни Хюстън има сестра. Е, тази сестра правеше кастинг. Да. Тя се оказа, че е така актриса, която прави кастинг. Каз директор. И казва, ми взимаме те.
И аз, супер, но аз нямам документи. Не съм още. Ти си 20 дни с покана. Аз си викам, не, ще го измисля някакси. И... Ма казваш ли им, аз нямам документи? Не, не, мълчи, как ще им кажа? Добре, аз съм такова. В този момент аз съм си пуснал документите за Alien of Extraordinary Ability. Това означава, че докажа, че си върха на сладоледа в твоята държава. Да. Там се чака по 4 години, 3 години, е такива бавно стават нещата. И аз започвам снимки, викат ме да снимам, снимам в Лос-Анджелес, не снимам в Сан-Диего, снимам между Лос-Анджелес и Сан-Диего, но имам си такива 5-6 дена снимки. И няма да забравя как карах скапания Понтияк. Копър, това не връщам се и викам, няма да ми е чини, мама ми мръсна. И то бързо. Да, да. И то бързо. Да. И след една седмица ми се обажда адвокатката и каза, Башар, ти имаш approval notice. Аз викам, стига, бе. Тя казва, дай ма хора да чакат по 5 години. Да. 23 дни, след като аз съм вкарал документите, имам approval. Е, тоест, аз съм още на туристическа виза за 6 месеца. Да. И на третия месец аз си получавам, не си получавам виза, approval, на която база, ако ти нямаш criminal record, нали, не си направя някакво престъпление, директно кандидатстваш за зелена карта. И чакаш approval. Зелената карта си я получих след месец и половина. Ме викнаха на интервю за зелена карта. Аз на 6-я месец, да. И това ти дава самочувствие. Наистина. Че мога да се пребориш с системата. Да, че мога, американската неща мога остане. Да. И така горе-долу, оттам тръгнахме, намерих си, снимах една реклама на AT&T. Тъпо, че не излезе тя. Тя не излезе, но това ми беше, което ме направи SAG, Screen Actors Guild Member. Така, член на гилдията на актьорите. Тя е Тони Кей, режисьор на American History X, ако си гледал. Не, не съм, братко. Едвард Нортън. Трябва да почнеш гледаш, ще ме пичеш. Те са трябва да ти е работа. Гледа си, това е велик. Тони Кей, режисьора, ме взима за една реклама за Супер Бол. Супер Бол е най-скъпото... Да, знам какво е Супер Бол. Да, там рекламно време в света. И тя реклама на AT&T, трима руснаци влизат с нощно виждане очила в къщата на американец, искат да му сложат подслушващо устройство на телефона, но той няма телефон, защото ползва AT&T Wireless. Да. И това е рекламата. Идва той идиот Тони Кей с едно палто, с едни светещи маратонки. И те ни казват, той не обича да го гледат в очите. А къде да гледаш? Писал, като ви говори и така. И аз викам, аз съм някаква смирена коза. И да. Той идва и такъв. И аз. Кво става? Гледам си го в очичките. Да. Той, you funny. Yes. Mm-hmm. Да. Ета, you gonna be the lead. Аре, аз ще обърна. Оп, аз съм главния. Снимахме 4 дена. Изкарах много пари между другото от нея. Да. Ако беше излязла на Супербол, ще си купа в една къща. Да, смисъл, да. Там рекламите наистина се изплащат много добре. Ако према завъртиш на Супербол и тя мине... Тъпото на Супербол е, че той излиза, да кажем, един-два пъти, прави голям хит и не я въртат целогодишно. А ако букнеш, да кажем, реклама на Макдоналдс, примерно, и я въртат цяла година, правиш ни 150 000 долара, 200... В смисъл, този това там много се бута, защото ти от излъчвания, на всяко излъчване ти плащат. Да. 500 долара, 1000 долара, е такова. И то като си представи колко станции са, само Tribune Studios са 44 станции в цяла Америка. Това е много ротация. Много, много, да. много. Та така станах член на гилдията, намерих си агент, защото руснака, който беше там, техният менеджер беше дошъл и той каза, Виктор Круглов, сега един стар. Играхме с него покер след това. Ступе така, супер газар. Такъв, I want you in my agency. I want you. Like, do you have a representation? I don't. Well, okay, I'll make you my, I'll be the manager. I charge 15%. И викам, okay. Да. И почнахме да си работим с него. Той почна ме вика на кастинги. И така, докато не направих един кастинг за филма Мюнхен на Спилбърг. Пращат ми някакъв текст, който не е от самия филм, защото те пазят правата, нали? Аз до този момент никъде не ме взимат. Хора на кастинги не ме викат и втори път. Виж, някакъв тотален провал. И аз се духвам с всеки кастинг. Паша става се по-древен. Такъв, а пък в началото, как да, си дал сил? Да, в началото съм наперен и към аз тук на 20 години. Ай, гледай, спечелил съм зелена карта, сега ще покора света. Дръм, ярим. И започвам да си такъв, да се сриваш, нали? И викам, абе, аз се взема се запиша аз тоя кастинг си, с тоя камерата и се запиша как върви тоя кастинг. Нали? Да. И хопа, гледам го, викам, пах ти лоши актьор, ужасно е това нещо. Чак ми е смешно, разбираш, толкова смешен изглежда. Решавам го направя още по-хубаво, още по-смешно става. Да. Не ме взеха, разбира се. И, но аз реших, че правя нещо грешно. И се сетих, че ние в Натвис никой не сме учили кино, ние сме учили само театър. Театър. И нашия похват е театрален, нали? Как да изградиш роля, как да подходиш. Да. И казах, сега ще потърся какво трябва да направя. Да. Обадих се на тази моя приятелка Нели Андреева с Понтияка. Тя беше между другото режисьор на едно предаване Не може да бъде в България. И от там се познавам, който беше спечелил Златен пъпеш, беше най-смешно там. Бяхме с Любо Нейков, Десети Никиджива, значи сме били на по 17 години, беше най-смешното предаване тогава. Ти не го знаеш това, защото си още малък, това е тогава прохождаше нова телевизия.
Аз знам, че ти си участвал в студентската версия, да, на Нова телевизия, което е това. Тя не е студентска версия, никога не е била студентска версия. Предаване. Искам не, не е имало студентско предаване. Студентско предаване беше Куку, което вървеше по... БНТ. Аз, да, ама иначе Нова телевизия точно беше стартирала и не може да бъде, беше най-гледаното предаване. В смисъл, не знам дали има такова сега в момента, но си призви най-гледаното предаване. Обаждам се на Нели и тя ми казва, аз викам, виж, моля те, попитай някой от големите агенции. Тя вече беше станала. Тя е колко амбициозна. Тръгна от България, работеше за Investors Business Daily, след това стана в Hollywood Reporter, главен едитор, в момента на Deadline Hollywood, главен едитор. В смисъл, или както казват, ако ти не знаеш коя е Нели Андреева, въобще не си в индустрията. В смисъл, изключително влиятелна, много умна. Тя отиде, знаеше Hello на английски и си представи докъде стигна. Брутална, брутална. Много ме кефи тази жена. Обадих се на Нели и тя ми каза, ами добре, сега ще питам някой от агентите. И пита в една от големите агенции и ми предложиха една учителка, която се казва Марджи Хабър. Как ги помниш ти имена, бе, човек? Е, как бе, аз я знам, аз съм си базирал всичко, което преподавам като после, кино на нея. Да, защото тя е брутална. Да. И отидох на един курс, той беше скъп, между примерно $2000 за ден и половина. Ли? Не е някакъв ефтин. И в момента, в който го изкарах този курс, почнах да буквам кастинг след кастинг. Смисъл. Защото вече имаш. Да, и веднага почнах. Arrested Development, The Unit, My Name. Е това, което гледаш с пушката. Това е The Unit.